Ето е нашата нова градина. Това е дива лоза, да пази сянка през лятото. Отгоре сложихме съндъчетата с къщетата, които вече цъфнаха. Ето е и нашата втора красива роза за тази година. Първата цъфна точно на 8 март, специално заради Оля. Ето тук беше тя. Ето е петунията. Тук сме насъдили слънчогледи. В празното съндъче има бегония. Ето е и другата розичка, която съвсем скоро ще направи цвят. Ето я. В това съндъче посадих гладиоли. Вече са наболи. Ето ги теменушките. И тук отгоре поставих една картина, която преди 5 години бях закупил от един художник, който имаше големи финансови затруднения. Картината е много голяма, 2 метра на 1,80 м. На мен лично ми хареса много, въпреки че човека не е известен художник. Ето тя е такава релефна и много приятна. А тук Елито и Мишо си сложиха малечка палечка, която плува на лиценцето в рекичката. А това е новата кухня, която направих за Оля. Преградих с гипсокартон и фазер отвън. Отгоре поставих сандвич панел. За кухнята направих малко ниши с лунички, един красив тапет с кухненски мотиви. И една също много красива шторичка. Зад която се крият бурканите. Ето интериора на тази ниша. А това е кутия за ключове. Ето. Много ми хареса. Ето е кухнята. Специална нишичка направих за дръжката на вратата, за да може да се отваря плътно. Нова печка с котлони. И един специален ефект направих ето тук, отгоре, където има изкрито осветление. Ефектът е правен като венецианска мазилка, само че е от обикновена боя. А тук един специален ефект, който направих с брокат
Идеята си беше изцяло моя. Брокат с тапетно лепило. Много добре се получи според мен. И това е. Тук един друг ефект направих, който е много лъскав и гладък. И надявам се съпругата ми да се чувства много уютно и комфортно, да готви с удоволствие. Приятна вечер на всички!